това си има свои проблеми. Благодарим на Господа и тази вечер, идвайки в Неговия дом, Господни, за да благодарим отново и да му кажем всичко, защото Божието Слово ни казва, че може нежна майка да забрави чадото си. Господ казва, аз никога. Аз мога да се забравя някой да се моля за него. Нормално човек съм. Обаче Бог никога няма да те забрави. Аз съм насърчен в неделя, когато бях поканен на две места. Едното място е било в град Перник, при брат Пепи. Трябваше да отида там на един семинар на професор Дечко Свилинов, който пише една книжка «Живот след смъртта». И именно това касае всеки един човек, дали има задгробен живот, дали когато живота на човека свършва, докато е умира. Вие как мислите? Божието Слово ни говори, че има след смъртта има живот. Единият живот обаче, едните ще отидат в ада, другите ще отидат при Господа. И ние сме избрали правилния път. И това е пътят, по който сме тръгнали, е... Четете ли тук сега? Нали? Ето вижте. Аз съм пътят, истината и живота. Ако го няма това име тук, ти нямаш живот. Ако това име не живее в сърцето ти, ти нямаш живот. Така че това име трябва да живее в сърцето ти и тогава ще имаш живот. Ако това име го няма в сърцето ти, ти няма да имаш изцеление. Ако ти не вярваш в това име, ти няма да бъдеш изцерен. Аз вярвам в това име. Исус Христос. Когато аз вярвам в Него, аз имам вечен живот. В крайна сметка за това сме повярвали. Аз искам отново да повтарам и никога няма да ме омръзне да казвам онова, което Бог стори с мен. Мисля, че когато бях казал, забравих брата си, кажете ми, че аз го забравих. Когато се ударих двата пръста, кога беше? Четвъртък ли беше? Минали четвъртък. Брат, сестрите не знаят. Пращаха ми да натоварям трици. Трици, където трици за живот. И аз там има 5-6 копчета. И трябва да натискам копчето за лентата, която лентата да се движи и това, нали, тази трица, този чувал да дойде до мен, да може да го кача в камион. И аз вместо да натискам това копче, аз натиснах друго копче, което има една машина, която, нали, вкарва в чувала трици. И аз, нали, за да не свана, да не пада триците, нали, на земята долу, и ми се наложи да хвана това и да го дърпам надолу. Като се дърпам надолу, нали, триците спират да тъчат. И като ме хвана тази лента и ми стисна двата пръста. Знаете ли, от болки направо само дето се казва лоши ми стана. Не можах да реагирам въобще. Само се казах, край пръсти нямам. И докато нали пуска това и даже ме беше стана се първо, че да ви какво стана с пръстите ми. Е, слава на Господа, те са си на моите си ръце. Ето ги. Тук са ми пръстите. Само малко посинеха, слава на Бога и за това. Така че, ако не беше това име, моите пръсти нямаха да бъдат при мен. Но благодаря на моя Господ Исус Христос, че запази моите пръсти. Бог запазва живота на всеки, който го търси. Библията ни говори, че никога Христос, Исус Христос няма да ни остави. Бащи, майки, могат да остават децата си сираци. Могат. Аз съм чул една такава поговорка. При живи родители децата са какво? Сираци. При живи родители.
Обаче Господ никога няма да те отхвърли и никога няма да те остави сирак. Няма да ви остави сираци. Той се грижи за чедата си. Библията е най-уникалната книга, най-великата книга, написана някога. Ако ти имаш въпроси, ако ти имаш нужда, ако ти имаш проблем, ако ти имаш мъка, каквато и да е тя, знай, че има един, който знае твоята мъка. И аз да се моля за вас, ако ти нямаш вяра, няма как да се случват нещата. Христос, когато при Него са дошли хора, нуждаещи се, имаше един баща, което страдаше толкова много за своя син. Много пъти пред неговите очи и неговия син припадаше и се запенеше и така нататък. И го хвърляше дори в вода и в огън. И баща трябваше да види мъката на своят син. Често пъти ние виждаме мъката на нашите близки. Често пъти ние даже сме видяли болката и страданията на нашите близки преди да се отидат. Аз съм виждал мъката, болката на моите две сестри и на моят брат. Пред очите ми. Как тази коварна болест ги мъчи. Как тази коварна болест ги мъчи. И аз съм безсилен да им помагам. Да. Тя ги мъчеше, защото не потърсиха това име. Четете ли го това име? Какво пише? Исус Христос. Защото не потърсиха на време това име. Днес много хора търсят това име и този Спасител само тогава, когато те имат нужда. Кога трябва да търсиш това име? Винаги и по всяко време. Кога трябва да се молим на това име? Винаги и по всяко време, когато имаш възможност. Нека да ви кажа нещо друго. Християнинът не е християнин само на църква. Християнинът не се моли само в църквата. Той се моли навсякъде и пребъдва, и Бог му дава сила и благодат. Когато отидох в Перник в този семинар, се говориха невероятни неща за задгробния живот. Но когато, за да получаваме вечен живот, ние трябва да вярваме, че Исус Христос възкръсна от мъртвите. Ако ти не вярваш в Неговото име и ако ние не се предаваме в Него, нашите сърца в Неговите ръце, няма как да получиш вечен живот. Няма как да получиш сила. Няма как да бъдеш изцелен, ако ние не предаваме сърцата си на Него. Искам да благодаря на Бога, че Бог отвори очите ми. Моята работа е такава, че непрекъснато трябва да чета заявките в работата. Дават ми бележката, ама те ми я дават в писмен вид. Изкарват от документацията и ми дават на хартия, ми ги пишат на ръка. И понеже от бързина се пише, не се пише красиво, се пише както намерим за добре, така просто да разбираме. Тук там е. И аз благодаря на Бога, че Бог ми дава поне да мога да ги прочита. Защото аз преди да повярвам, имах проблем с очите си. Не довиждах добре. Понякога, когато чета малко повече и започвам да изпускам редове, ако първият ред пише нещо, аз ще го слагам надолу и така, бягат ми самите редове и бягат ми самите букви. И понякога път ми чета нещо, това, което не е истина, не е правилно. Но благодаря на Бога, че Бог започва да възстановява очите ми. Но това става, защото аз вярвам в това име. Името Исус Христос.
ако ти предадеш живота си на Него, имаш вечен живот. Имаш вечен живот. Ако ти имаш въпроси тази вечер, кажи ги на своя Господ. Не ги задай на мен, задай ги на Господа. И Бог ще ти отговори чрез Святия ти Дух, чрез Святия си Дух. Бог ще ти отговори чрез Словото си, чрез Библията. Вижте, аз много пъти казвам така. Погледнете. Искам да покажа. Какво виждам? Светата Библия. Слава на Господа. Светата Библия, точно така. Сама по себе, има ли светлина върху нея? Има ли светлина, нещо, такива ореоли, виждате ли? Няма нищо, нали? На първ поглед няма нищо. О, когато четем тази книга, тя става живот в твоето сърце. Тя дава живот, защото вярваш, че тази книга, че тази Библия е Богу вдъхновена и полезна. Когато ние четем тази книга, тя оживява в сърцата ни. Ако не вярваш написаното в нея, не иди на църква. Губи си времето. Каза ми го най-отговорно. Ако не вярваш написаното това слово, просто много хора си губят времето. Идват на църква, само взимат местата и това е. Ако имаш въпроси, задай ги на Господа. И Бог ще ти отговори върху, нали, на всекакъв той въпрос, който му задаваш. Искам да ви кажа, скъпи брати и сестри, че ние не заслужаваме да бъдем спасени според Божието Слово. Но Бог изпрати Своят единороден Син Исус Христос да погине. И този, който вярва в Него, да има вечен живот. Вечен живот. Ами, благодаря, брат, че ми помагаш. Явно, брат, много добре чете Библията. И благодаря ти, брат, че ми помагаш. Е, такива, брат, те да имат да помагат на проповедника, който проповядва, и така малко го, така, и самия проповедник се мотивира да проповядва така, както Бог го дава. Кажете, ако знаете, не се притеснявайте. Този, който вярва в Него, да има вечен живот. А, така. А този, който пребъдва в Господа, и Господ пребъдва в Него. Така че, ако ние се молим, ако ние водим молитвен живот пред Господа, искам да ви уверя и да ви кажа, според Божието Слово, че Бог няма да се забави да отговори на твоята нужда. Ние често пъти казваме така, братя и сестри, молете се за моите нужда. Да, ние се молим, обаче в този момент Бог отговаря на нуждата. И, нали, и всеки път, когато ние искаме да, нали, искат да се молим за тази нужда. И по някой път самите тези, които умоляват църквата да се моли за нуждата, по някой път губят търпение и кураж. Нека да ви кажа, че Бог знае точно и на кое място и кога, по какъв начин ще изцели тази душа. Бог има време. Ние обаче губим търпение. Така че ние трябва да се молиме Бог да ни облече с нетърпение, а с дълго търпение. Бог никога няма да злопотреби с твоето търпение. Напротив, Той ще види твоето търпение. Той ще види твоето желание. Той ще види твоята вяра. Той ще види твоето желание. И тогава, когато Той вижда твоето желание, нема Господ ще те подмине. Не, няма да постави. Нека да ви припомним. Нека да ви припомним. Случая с един Божий човек, един Божий служител, бащата на вярата. А това е било, а той е? Авраам. Когато Авраам беше изпитан, мисля, че съм го ви казал, когато Авраам беше изпитан и по един абсолютно пълно, според, нали, от човешка гледна точка, ние казваме, ами
Авраам е бил наистина много в голямо изпитание. Както Авраам, така и още един човек на име Йов. Абсолютно по-човешки казано, просто не може така да се да издържат това изпитание. Ако Бог не им помага. Ето един от изпитанията, които Бог е дал на Авраам. Аврааме, вземи единствен си син Исак и го принеси в жертва на мен. Би ли го направил ти? Невярно. Да иска Господ жена да дъщеря ти да убиеш заради него. Ще го убиеш ли? Няма. Аз не вярвам. А утре сутринта ще ти кажа какво трябва да направиш. Вечерно време Бог му говорики, искайки нещо, което на Авраам имаше най-скъпото и единственото в живота му. Това е неговият син, старините му. Изпросения от Бога Исак да бъде в жертвата пред алтара на Бога. И тогава, представете си, Авраам, ако не се е молил, ако той не е водиш се в молитвен живот, нямаше как да издържа това тежко изпитание за него. Авраам, водейки молитвен живот пред Бога като Божий човек, и затова той беше въоръжен с търпение и с сила и с вяра. Така че нека и ние да се въоръжим с тази мисъл. Да бъдем въоръжени с търпение, с вяра и с сила. Трудно нещо Господ иска от него. Много трудно. По-човешки казано, това е много страшно. Библията ни говори, че той е бил послушен и готов обаче да даде сина си жертва. Тръгнаха. На сутринта тръгнаха. Обаче той не е казал на жена си нищо. Библията не ни докладва да е казал: слушай, Сара, Господ ми каза, утре, сутринта, да отида с малкия, с синът ни, да го принеса жертва. Нашия син. Има ли такова слово? Според вас. Четаха ли го някъде? Няма такова слово. Няма тази такава информация. И си предполагам, не само нали, това, което го говорим и тази вечер, ние не предполагаме, а и богословите обаче следваха, че Авраам не е споделил това, което Бог му е казал. Защо не му е казал? Защо Авраам не каза на жена си? Защото тя нямаше да му даде, да даде тази възможност и щеше да забрани на Авраам да пренася сина си в жертва. И така той не намери, нали, той затова не иска да й каже, за да не спре делото на Господа. Бог обаче преварително, знаеки какво ще се случи там на онзи хълм Мория. Бог знае преварително какво утре, какво те чака утре. Знае Бог какво е твоето сърце сега. Дали е болно, дали е скръбно, дали е радостно. Аз не знам вашите сърца. Бог знае вашите сърца. И Бог знае кой колко може да понесе изпитанията. И когато тръгнаха на сутринта, представете си. Само за миг се представете, скъпи души на Бога. Представете си една картина. Взимаш своят единствен син и се качваш на планината Витоша, на едно определено място и там да направиш жертва, нали, т.е. алтар, да направиш алтара,
натоварил си колата си с нещо време, натоварил си колата с дърва, взел си нож, взел си запалката си, взел си малко хартийка да запалиш, нали, там огъня, а иззел си жертвата, сина си, че трябва да го убиеш и да го признаш какво. Нема това Бог имаше предвид. И Авраам се оказа толкова смирен. Авраам се оказа толкова с увереност. С едно уверено, че Бог е промислил нещо. Че Бог няма да остави така нещата. Ни когато сме болни и си казваме, когато чуем за страшната болест и започваме да си казваме, ето, аз познавам еди кой си беше с тази болест и картината отново ще стане с този човек. Да, примерно рак, еди къде се, еди къде, какво се, и ние виждаме последствията и знаем какви са тези последствия и тогава се изпълваме с ужас. Не беше ли ужасно това да даде сина си жертва? Но той, Авраам, имайки вяра, че Бог ще направи нещо, ще измисли нещо. Йова Ире, Господ ще помисли. Когато имаш нужда, когато имаш проблеми, кажи Йова Ире. Ние само се оплакваме. Молете се за мен. Е, има проблем, имам това, ми ще имаме. Тук сме на тази земя и ще имаме. Но нека да ви кажа, това име дава сила. Това име дава сила. И ние трябва всеки индивидуално да застане пред своя Спасител и Господ и да воюва срещу Сатана. Амин. И ние искаме някой друг да воюва за нас. Аз искам някой друг да се моли за мен. А къде е твоята молитва? Представи си, нека да си на пустинята и си слушва нещо. Какво правиш? Си чакаш, аз заходим там да се моля за вас. Няма както ти да дам. Ти заставаш там. Ти заставаш пред Бога. Защото всеки един човек трябва да застане пред своя Господ и Спасител и да моли и да проси. А ние ще го подкрепим и ще се молим. Ние сме заедно тази вечер тук и всички заедно молим се и благодарим и ще се молим за нашите нужди. И това е естествено. Но ние трябва и да се научим и сами по някой път да се молим за себе си и за нашите близки. Моисей се молише за народа. Защото Господ беше го натоварил с голямо задължение, за да изведе израелският народ от Египет. За всеки случай обаче Моисей не беше сам. Той имаше и свои братя, своят брат Арон и Исус Навие и няколко силни мъже. Кой имаш ти до себе си? Ти и проблемът. И нуждата ти. Това ли имаш? Не. Проблема си стои. Той е пред теб, да. Но когато погледнеш към онзи Исус Христос, тогава се изпълваш с благодат, с сила и с освобождение. Нека Бог да ни благослови. Скъпи брати и сестри, в Библията е написано една история. Една жена, която дълги години, молейки Бог да утеши сърцето ѝ. Жената на Елкан. Коя беше? Елкан. Анна. Анна, имайки нужда,
Тя нямаше рожба. Сърцето ѝ беше наранено от нейната съперница. И обвиняваше и си подиграваше, че тя няма деца. Колко мъка и колко сълзи проляла тази женица. Ай, мъжи много обичаше между другото. Повече от другата си жена. Той имаше две жени. А от другата, имайки деца, но от тази, която го обичаше много, я няма деца. И тя е една сутрин, отивайки в храма Господен, застанала пред Господа, без да говори, без да издава глас, само устните им мърдаха. Устните им мърдаха, глас не се чуваше. И каза, Господи, погледни милостиво към слугинята си. И свещеника, когато дошъл, и я помисли за какво? Че е пияна. Как не те е странно? Виж колко рано се си напила. Тя се обърна към него. И каза така. Господарю, не съм пияна. А излях душата си. Излях душата си пред Бога. Излях душата си пред Него и мъката си. Когато идваш на църква, идваш да излееш мъката си пред Господ. Не пред мен, не пред някой, а да изливаш мъката си пред Твоя Господ и Спасител. Нека Бог да ни благослови. И тогава свещеникът, помолихи се, и Господ даде, даде откровение. Господ обеща и каза, до година по това време ще имаш мъжка рожба. Но вижте, забележете, че тя каза, ако ми дадеш мъжка рожба, тя искайки мъжка рожба, и Бог и дава мъжка рожба. Но тя, обещавайки пред Бога, и каза, аз ще го дам на тебе. Ще го посвета на теб. Ще го посвета на теб. Да остане в църквата, да бъде служител твой. О, ние днес виждаме, скъпи души на Бога, днес много хора са изцелени от различни болести и не са се посветили. Получава своето изцелени. Няма ги църквата вече. До тук. И тогава ни казваме, Господи, не става чудо. Господи, молиме се и няма изцеление. Защо? Коя е причината? Задайте с този въпрос. Господи, защо? Коя път ти ни изцеляваш дадена душа? Защото Господ знае, че тази душа още не се отрекал от себе си. Не се отрекал от себе си. Или не пуска в сърцето си самия Бог. Ако той го, или пък ако го приеме в момента, Бог знае ти, когато приеме своето освобождение и своите селени, няма да бъде в църквата. И ще приеме какво по-голямо осъждение на себе си. Нека да ви дам един пример. Когато 10 прокажени къде бяха? Нали така, брат? 10 прокажени. И колко от тях се върнаха? Само един. Само един, разбира се. И Господ му каза, не бяха ли 10? Да. Къде са? А 9-мата? Не бяха ли целени? Не бяха и целени. Но само един се върна. Само един се върна. Да благодари на Бога. Бог изцелява много. Много хора изцелил. Но колко от тези хора са се върнали и благодарят на Господа? Или идват, благодарят ли под бабата на църква, в църквата, благодарят и слава Бога, и след това ги завличат някъде. Някъде се завличат.
О, скъпи брати и сестри, нека да не сме заличени. Ако искаме Бог да работи с нас, и ако искаме да получаваме изцелени и да кажем, Господи, искаме не само когато сме изцелени, нали, нашата физика, нашите, да ни помогнеш в дадени ситуации в момента в живота ни. Но искаме, Господи, това Твоето Слово да остане в сърцата ни и то да, и този огън, който Бог е вложил в сърцата ни, Святия си Дух, да не угасне. Ние не заслужаваме Бог да ни спаси и да ни цели, но в Римляни се казва, че за всеки грях трябваше някой да умре. Бог е обаче добър, но също е справедлив. Всички се грешихме и не заслужаваме Божията слава. Но Той е справедлив съдия. Бог е справедлив съдия и давайки възможност отново на човечеството, за да се покае и да намери какво? Вечен живот. Той е справедлив и дава още една възможност. Аз искам да ви задам един въпрос, но да ги отговаряте и на себе си. Вие сте майки, бащи, баби и дядо си. Аз съм дядо. Аз съм баща и дядо съм. Не ме гледате, съм млад и съм и дядо, естествено. И само на 43 съм. И станах дядо. На 40 станах дядо. Когато моите деца не ме слушат, когато бяха малки, не че сега не ме слушат, напротив, слушат ме. Ако те ме слушат, ще им купувам това, което искат. Ако не ме слушат, няма да купа. Това е моето възпитание. Може да звучи малко егоистично, но това е моето типно възпитание. И дал съм възможност и съм дал винаги втори шанс, за да се поправят. И винаги правих по няколко пъти отстъпки, казах, ето, давам ви шанс да поправите грешките си. Но ако не поправите грешките си, просто няма да получавате това, което искате вие. Татко, видяхме хубави дънки да ги купиш. Да, ама ти не си ходил на училище. Каза ти го купа. Дам ти шанс, ако ходиш на училище и си поправиш, и си оправиш нали, там поведението, ще имаш. Давам ви възможност. Аз не отрязвам веднага. Давам шанс. Давам втора възможност. Днес Бог дава тази възможност. Днес, ако чуеш гласът ми, казва Господ, не моя глас, не разбирате погрешно, Божия глас. Днес, ако чуеш гласът ми, не закоравявай сърцето си, казва Господ. Дава възможност да поправим поведението си. Понякога път имаме много лошо поведение, и Бог дава втори шанс да поправяме поведението си. Как ще поправим поведението си? Кое е начинът да поправиш поведението си? Аз днес се греши. И аз не постъпих справедливо. Аз не съм бил угоден днес на Бога, защото аз съм издигнал гласа си малко по-високо и съм казал нещо, което не трябваше да го кажа. И какво ще каже Господ? Браво, браво. Ръкопляскам ти, днес беше супер. Днеска въобще не се греши. Да, ама аз днеска направих щуроти. Не бях такъв, какво трябваше да бъда. Не показах любов, не показах смирение, не показах християнство. Трябва да поправя поведението си. Така че всеки един от нас има втори шанс. Друг няма да има. Защото вратата все още е отворена, скъпи души на Бога. Вратата е отворена и Бог чака да чукнеш, да чука и ти да отвори сърцето си. И тази вечер Господ чука в сърцата ни
Просто му отвори. Просто му отвори и не го вика като гост да дойде в живота ти. Викни го да седне като господар в живота ти. И тогава Словото на Господа ни казва, когато ние го оставим в сърцата си, той каза, аз няма да ви оставя. Ние бяхме наистина грешни, но благодариме на Бога, че Той ни повика. Не ние сме избрали Него. Нали така? Нали сбъркам? А Той избра нас да бъдем Негови свидетели. И не само да бъдем Негови свидетели, а да ни даде и вечен живот. Той каза, ще ви дам вечен живот, но забележете, че като че ли днес се проповядва, много днес проповядва, че християнския живот ще бъде като помет и масло. И от тези вече, като повярват край, няма да има никакви нужди и проблеми и така нататък. Не, християнството е нещо, което трябва да знаем да се вече. Той може да е труден, но е славен. Има една песен се казва Пътят е стръмен нагоре, тръмни и будили. Така ли беше, сестра Мария? Как беше? Тръмни и будили покрит. А, така. Съвсати чаша за Бога, винаги смелите си. Винаги вярна да си. Винаги и верен да си. Не само вярна ли? Ние трябва да сме верни. Само сестрите. Винаги целта ни да бъде само една. Винаги верни да бъдем към Спасителя. Ако ти си верен към Господа, Бог ще се довери и ще и благослови, ще ти даде онова, от което ние се нуждаем. Днес, като че ли не се проповядва онова слово за откровенията. Колко от вас вярва, че Бог говори чрез видение и откровение? Аз вярвам. Аз вярвам, че Бог говори чрез видение и откровение. Колко от вас вярва? Нека да ги търката си. Аз вярвам, че Бог говори по свърх естествен начин. Бог говори по свърх естествен начин. Аз искам да ви дам едно свидетелство. Бог как проговори по свърх естествен начин. 92-а година работих в печатницата, в една печатница, която се намира в Слатина. На улица Момина Чешма 18. Сега вече не е там. Сега вече има други неща там. И на обедната почивка съм си взел библията, имах една малка библия, която ми беше подарък на сватбата, и си чета. В един даден момент дойде глас в сърцето ми и каза: стани, иди в другия склад и си моли. Аз продължавам да чета библията, но обърнах много внимание. Втори път казах ти, стани, иди в другия склад и се моли. Пак чета. Не обърнеш внимание. Обаче, третия път, като ми каза, и казах ти, стани, иди в другия склад и се моли. Но когато вече, на един третия път, като ми каза, аз се стреснах. Като че ли някой ми се събуди от сън. Брати и сестри, не знам как съм се отзовал в другия склад. Не знам, не помня. Некой ме хвана и ми хвърли там. Не помня, не знам. Но аз вече бях в другия склад. Там, където няма никой. И когато започна да се моля, и Господ ми каза, сега се моли за дъщеря ти Дани. Тя беше малко, тя беше на 2 годинки и половина. И аз започна се моля за дъщеря ми. И в този момент моята племеничка ме търси. Че дъщеря ми, а пък аз живеех от тук до пеша, си ходих до 10 минутки пеша. Много близко работа. Много близко живеех. И каза, пате бързо, вика, Дани, вика, не е добре. И аз като отидех, жена ми започна да плаче там, не знае какво да прави. Вика, какво става? Детето ще умре. Как ще умре така, детето бе? Как така ще умре? И виж какво става. А детето едновременно повръщаше и си скождаше. Дойдоха, викна бърза помощ и докторите казаха, бързо
по най-бързият начин детето трябва да го закараме в болница. Тя отказа, докато не ми вика мен. И вика, добре, вика, по-спешно ще трябва, е, сега да я караме. Не, мъжът трябва да си дойде. И аз дойдох там, нали, тя се подписа, аз се дошли, аз се, нали, прибрах. И какво да ви дадат сестри в детето ми? В криватчето. Тя се въргадаше и така, като риба се вратеше. И само вика така, батко, не може да диша. Аз се грабнах я в ръцете си, вдигнах я нагоре и казах така, Господи, ти ми даде тази рожба, това момиче, за радост моя. Ако е твоя, вземи я. Но ако е моя, остави ми я. Подари ми я отново. Жена ми усеща, че направо иска да ми взима, да му удара отзад. Защото така говори. Тя е вярваща, но не знам. Тя просто много се притесни. Тя като чу какво говоря, тя много се притесни. И като отворих очите си, скъпи брата и сестри, детенцето заспа в ръцете ми. Пуснах я и жена ми, какво ще правим? Нищо няма да направим. Каквото трябваше да направим, ние го направихме. Ние се помолихме и казахме на нашия Бог, той каквото реши. Сега ти седа, като спи, остави я. И отидих нататък в кухнята и сега чакаме. Чакаме. 20 минути по часовник. За всеки год 20 минути по часовник. Чувам, че някой в коридора почне да тича. Аз имах, нали, още едно дете, едно момиче, ама тя е маленко, тя не може да ходи. И към пък утича така в коридора. Като отворих коридора, гледам, момиченцето си играе. Стана и започна да си играе. И каза, майко, искам компот. Това е славата на Господа. Когато предаваме ръцете на Господа всичко, Бог има грижа. Така че, скъпи брати и сестри, не се отчаивайте от такива неща. Не се отчаиват, когато идват върху нас такива проблеми. Те пред очите ни са много големи. Но вярата казва, остави всичко в моите ръце. Достави ми всичко в Божите ръце. Амин? Нека Бог да ни благослови. И така, скъпи брати и сестри, ние се грешихме. Но, когато Господ е дошъл на земята, отивайки на кръста и Той какво направи за теб и за мен, Той даде кръвта си, за да ни оправда, за да ни изчиства, за да ни изчисти, за да ни опрости греховете и чрез Неговите рани ние сме изцелени. И чрез Неговите рани ние сме изцелени. Благодариме на Господа и тази вечер, че Бог ни говори, да, ние не заслужаваме, но Неговата милост. Неговата милост ни оправда, че неговата любов ни, че поради Неговата любов ние сме тук и повикани. Нека Бог да ни благослови, брат и сестри. Но остава само да ви казвам това и не искам да го отекча. Ако сме се предали в ръцете на Господа, ако искаме Бог да ни благослови и Той да ни води като деца, всеки един от нас трябва да дигне кръста си и да го следва. Какво означава да дигнем кръста си и да го следваме? Да се отричаме от светския живот. Това, което света предлага. Света много неща предлага. То предлага много пари чрез нечестност. Предлага. Да крадеш. Да лъжиш. Предлага да си горд. Да си над другите. Да измамиш някой. Така че, скъпи брат, сестри, 28 пъти е споменато в Новия Завет за кръста. Вдигни кръста си и следвай ме. Остави егото си. Остави гордостта си и служи на Бога с дух
и с истина. Остави егото си, остави гордостта си и бъди Божи човек. Да искаме да имаме като очите на Христос, да гледаме с Неговите очи. Божи човек не гледа другите с пренебрежение, с гордост, а го гледа с очите на Господа Исуса Христа. Нека Бог да ни помогне да разберем тези неща. Ето защо понякога страдаме. Защото в нашето сърце има омраза. Защото в нашето сърце има нещо, което пречи и страдаме. Има нещо, което пречи в живота ни. Греха. Греха. И като отхвърляте всяка злоба, лукавщина, лицемерие и завист и пожелавайте като новородени младенци с чистото духовно мляко, казва апостол Петър. Искаш ли да бъдеш благословен и силен? Кой от вас иска да страда? Има ли такива? Че кой иска да бъде болен? Че кой иска да бъде адър, хвърлен? Никой от нас не иска, разбира се. Ако не искаме, отречи се от своето его, отречи се от гордостта си и не търси своите интереси, а търси интереса на другите и помагай на другите брати и сестри. Моли се за тях. Когато ние се молим един друг, когато ние общуваме един друг, тогава има благодат, има сила. Ако му ударите се с един шамар, ще падне. Едва ли ще падне? Няма да падне. Ако му ударите се един мъж, ще падне. Нали? Смея се. Така е. Аз не съм нокаутирал, когато играех бокс. Аз не съм нокаутирал моите противници с шамар. С юморок, естествено. И той има много специален начин да нокаутираш. Той не е само да го удариш да падне. Той има специално предназначение удар. Трябва да бъде в брадата. Тук. Защото тук има слаб, като удар, като удар тук, то е свързано от тук на отгоре, е свързано клетки, които като ударат и умъртвяват клетките. Нали, той идва тук и когато тогава просто умъртвяват клетките и вече губиш равновесие и тогава падаш. Аз съм бил на квартира и не знам какво да те нахвартират. Губиш абсолютно, не знаеш, просто не мога да го обясня, само аз си го знам как те нахвартираха. Така че, скъпи брати и сестри, Сатана често пъти нахвартира. Християни? С злоба. С злобата си. Разбира се. Да, ние казваме Бог да му запрати, ама когато ние му оставяме място, ние сме вече нокаутирани. Не можеш да простиш, нокаутиран си, извинявам се много, ама нокаутиран си вече, край. Имаш злоба, нокаутиран си, няма как да стане. Ти си в неговите ръце, ти си в неговите територии. Ние знаем, че когато влизаме, нали, не знам колко от вас са заминали в друга държава, когато сме стъпили в друга държава, ти си в техна територия, ти си в край. Така и ние влизаме ли в територията на дявола? До тук си. Няма с тази сила. Така че не влизайте в тази негова територия като гордост, лукавщина, лицемерие и завист. Ако сме в това, ние сме в негова територия. Но ако имаш любов и ако ти имаш, нали, любов, смирение и кротост, ти не си в негова територия. Ти си Божията територия и си защитен. Амин? Нека Бог да ни благослови. И тогава ще имаш благословение и изцеление в живота си. В коя територия си днес? Божията територия. Чудесно. Нека всички да сме в Божията територия. Да сме близко до Него. Да сме близко до Него, както ние искаме нашите деца да бъдат близо до нас. Така Бог иска да сме близо до Него. Защитени и в сигурни ръце. Най-сигурно в този живот е сигурно само тогава, когато си в Неговите ръце. И никой не може да те дръпне от Неговата ръка, ако ти си държи за Него.
Айде нека да дойде сега в моята къща, т.е. ако това на моите дъщери, ако са на 20 и няколко години, нали, за мен те винаги остават деца. Това могат да имат и внуци, ще порастат, нали, но те за мен винаги ще бъдат деца. Те могат да бъдат и, нали, те са сега майки, ще имат, нали, по-натам ще са и баби сигурно, аз ще бъда, нали, прадяд, ако Господ ми дал, нали, години да живее, не знам кога ще живее. Но за мен моите деца ще бъдат деца. Нали така? Децата се остават деца. Така че ние сме си децата на Бога. Нали сега сме казваме, ние сме повярвали и сега сме израснали. Да, ние сме израснали. Духовно сме израснали. Но за Господа се останали такива. Така че да се хвалим за работа за Неговата ръка и тогава ще имаш здрава защита. Има ли песен да пеем? Любовта Божия е много голяма към нас, тъй, защото ние не можем така с човешки да изразим. Любовта Божия е много голяма към нас, тъй, защото ние не можем да я изкажем. Исус умря за стана жертва за нас. Там изступил град, то не славене кога Исус тог слезна, благослови. Скъпи брате и сестри, в Божието Слово се говори за човешкия живот. В Йов 14 глава, първи стих казва така, чуйте го. Човек, роден от жена, е кратковременен и пълен със смущения, цъфти като цвят и се покасва, бяга като сянка и не се задържа. Човек, роден от жена, е кратковремен. Библията ни говори, че човешкият живот е кратковремен и винаги има смущения. Ти имаш смущение, но тази вечер ще предадеш нашите смущения на Господ. Искате ли? Нашите проблеми да дадем на Господ.
Ние имаме пълно и сме винаги по някой път. И аз се смущавам по някой път в дадени ситуации. Но когато поглеждам на това име, когато поглеждам към кръста, аз знам, че ще намеря утеха, аз знам, че ще намеря надежда, аз знам, че Той ще протегне своята пробудна ръка към мен и ще ме благослови. Всички вас. В псалмите искам да прочита от сигурно това за мен е най-любимо, нали? Не само това ми е любимо слово и любими псалом, но те всички са ми любими, но това много ме насърчава. Това слово много ме насърчава и ми дава сила и мотивирайки ме винаги да славим Господа. Сега, тази вечер, вижте, ще благославям Господа по всяко време. Похвалата ми към Него ще бъде винаги в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми. Смирете се, чуят това и ще се зарадват. Величайте Господа с мен и заедно нека възвесим името Му и потърсих Господа и Той ме послуша. И от всичките ми страхове ме избави. Погледнаха към Него и светнеха очите им. Лицата им никога няма да се пострамят. Този сиромах извика и Господ го послуша. И от всичките му неволи го избави. Ангел Господен застана около нези, които се боят от Него и ги избави. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Амин. Елате и вкусете и вижте, че Господ е благ. Първи стих казва, ще благославям Господа по всяко време. Само днес не ще благославям. Само днес не трябва да ме благодарим. Не, Словото на Бога казва по всяко време. По всяко време трябва да славим името на Спасителят ни. Смирете се, чуя това и ще се зарадват. Ще се зарадваме и тази вечер, защото Бог ще отговори на нашите молби. Бог ще отговори на нашите молби. Стига само с цялото със сърце да му кажем и да изливаме сърцата си пред Него. Да му кажем и да изливаме душата си пред Него. И да му кажем всичко онова, от което ние се нуждаем. Ние се нуждаем да имаме добро проведост. Така ли бе? Нали? Нуждаем се Бог да постави добро правителство. И да отвори Бог очи ни да не лънта за богатство. Защото богатството води до погиба. Искам да завърша с едно свидетелство. За един от най-богатите хора в Англия. Не знам си коя година е било това, но ще ви кажа тази история. Аз може би съм ви казал, но искам да ви я припомня, защото в това слово си казвам, че трябва да благославяме Господа по всяко време и това време отново трябва да се припомняме това. Чуйте. Един от най-богатите хора в Англия, мисля, че беше, доколкото ми нали се спомням, се разболява. Той имайки един приятел, който с него заедно учиха, а пък този негов приятел стана най-добрият лекар. И той му стана и личен лекар, личен доктор. И той се разболял от най-коварната болест. Тогава той вече падна на легло и помоли да викат неговият приятел и доктор. И му каза така, слушай, аз не искам да говоря с тебе като с лекар сега, а като с мой приятел, който трябва да ми кажеш истината пред очите. Моля те, кажи ми колко време ми остава. Той му каза, слушай,
кажа истината не като доктор, а като твой приятел. Остава ти още 3 дни. Ако дам някакви медикаменти, до 2 месеца ще може да изкараш, така да те поддържам. Но повече не. Добре, де, не може ли малко повечко? Малко поне! Виж, ти си мой приятел, ще ти дам 1/3 от моето богатство, само още малко, още някаква годинка да ми дадеш. Да дадеш там някакви лекарства, да отложиш живота ми. Там и половината. Отложи го малко. Той каза, не мога. И половината ли не ти стига? Давам ти всичко си богатство. Той казва, и 5 минути повече не мога да ти дам, защото живота ти е в ръцете на Бога. И за това ще благоставям Господа по всяко време, защото животът ми е в Неговите ръце и Той ме помага. И му благодарим за всеки ден, че и днес, че ние можахме да отворим очите си и да видим децата си. Амин. Бог да ми благослови. Има ли нужди, за които ще се моли? Кажете, има ли нужди, за които ще се молим? Искам да се молим за моят племенник. Бог да се разбуди от ваши приятели. Как се казва? Мариан се казва. Мариан се казва от племенник. Да. Ще се молим. Бог да премахне тези негови кажи страх. За баща ми Георги, за болен рак, за покаяние. За покаяние, много важно. Да търси покаяние. Бог да го намери в покаяние. Това е много важно. Други нужди, които ще се молим. Как се казваш? Надежда. Надежда. Има и надежда. Кажи, брат. Чакай да го запишем. Аз толкова съм. Като тръгва да чаква и си сещам за един куп нужди. Като това тук ги е забрал. Ами запиши си. Аз си ги записал. А, добре. За покаяние на народа български управници, ему, за прошка на греховете и освобождение от всякакъв вид и род грабители, духовни и материални, за защита на страната и народи от катастрофални разрушителни земетресения, наводнения, пожари, суши и всякакви други зли неща. Какво става там? Бак Бладеш е паднал на някакъв огромен завод, съсипал хората там. Не знам колкото души загинали. В Китай стана земетресение там. Това е съвместно също. Да. За милост към силомасите в България, да даде да има хляб, вода, зеленчуци, плодове, чист въздух. За силомасите, защото богатите могат да се внесат. Да. А моите ми животни ги знаят. Добре. Поставям и ги Божиите. Искам да прославя Бога, защото усещам Неговото присъствие непрекъснато в живота ни. Особено сега, когато карам велосипед по улиците на София и виждам колко много капани дърна. И му благодаря сърдечно, защото ми помага тази велосипеда и мене. И когато се моля, защитава и дава разрешаване на нуждите. Благодаря на Бога от те сърце и те моля за правилния нуждата предлагам да правилния избор на всички българи, особено християните, защото чух, че някои християни ще гласуват за БСП. За съжаление, познавайки Господа, те отиват отново в кривия път. Да се молим за правилния избор, за най-точните политици, защото която
се молим за нашата страна. И сега ще има доста такива съблазнителни такива нали, съблазнителни неща ще дават на хората. Той ще, нали, всеки ще обещае. Ние сме най-добрите. Ние ще направим това, ние ще направим това. И всеки трябва наистина да вземе правилното решение. Кой за кого ще гласува? Аз не мога да ви кажа за кого ще кого да гласувате. Аз мога само да ви кажа да се молим за страната ни. Да се молим за страната ни. Тъй като ние не сме политици, и аз не съм политически агитатор, Бог да разреши всички тези проблеми. Аз искам да се молим за тази страна, наистина, която не знам каква ти нуждата. Ти не си е казал и сам наясно с нещата. Може да споделиш и за да знаем как да се молим правилно пред Бога. Ами за дъщеря псалом беше? 34. Псалом 34. На дъщеря ми е правена серета операция и тумора всяка година излиза. Ще се молим. И сега пак, че твърти път и се показва пак на ново. Не сме ходили на лекар, да. Защото искаме много да изчакаме и да си помислим какво ще правим в този път. Не се решаваме на нищо. Най-важното решение е да повярвате и да се отречем от греховете си. Да, да ги кажем на Господа. Това е най-правилното решение. И Божието Слово ни казва, че този, който вярва, за него всичко е възможно. Ще се моля. Чукте ли за... Чукте ли добре? Надежда се казва. Надежда. Добре, нека да се молим. Господи, благодаря ти, Исусе. Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Отче. О, халелуя. Слава на Тебе, Господи Исусе. Господи, аз те моля сега за онзи мъж Божо, който има нужда от Тебе. Открий му се, Господи, Татко, да познае Тебе. Открий му се, Господи, ако и молята ти наистина да изцелиш. Но първо те моля, допусти сърцето му за покаяние, за да познае, че ти си Бог, истинският Бог. За да познае, че без Тебе няма живот. Без Тебе няма живот. Моля те, там където е, на болното си място, аз не знае, но ти дай да знаеш. Открий му се, Боже! Развържи го от греховете му. Да познае, че ти си Бог. Алелуя! Господи, моля те за страната ни. За най-прави, Господи, за най-законът избор, не нашият избор. Защото, Господи, в крайна сметка ти поставяш царе и ти спадаш царе. Ако ние правим, Господи, изборът, ще го направим погрешно. Затова те моля, Господи, ти да вземеш решение вместо нас. Моля те, дай ни сила. Открий ни, Господи. Нека, Господи, Татко, и онези, които са бедни, нахрани ги, Господи, намери им работа. Намери, Господи, на бедните хора работа. Ти да им помогнеш, Господи, финансово. И, Господи, да изобличиш онези наши грабители. Изобличи нашите грабители, моля те, Боже. Да спрат да крадат народа ти. Да спрат да крадат от нацията си. Моля те, за семействата ни. Моля те да ги благословиш, Боже, да укрепиш сърцата ни. Господи, моля те за младите, които са подрастващи. Господи, не ги остави, не ги забрави. Ти казваш,
каза, Господи, че Ти няма да ги оставиш, че Ти няма да ги забравиш. Моля Те в името на Исус Христос. О, да бъде слава на Тебе, Боже. Благослови, Господи Боже, Отче Святи. Благослови, Отче Святи, Боже. О, халелуя. Господи, ето сега аз помазвам тази душа в името на Исуса Христа да приеме изцеление. Да приеме, Господи Татко, Твое си изцеление. Боже, освободи я сега изцеление за Твоята слава. Да дойде тук и да каже онова нещо, което е, вече го няма. Моля Те, Боже. Виждаш, Татко, сълзите на майката и сълзите на тази душа. Господи, ние сме безсилни, но Ти си силният и мощният. В името на Исуса Христа, приеми това изцеление с вяра. Приеми и вяра и с нами. В името на Исус. Алелуя. Урабата се намери глади на малко. Господи, всяка лукавщина да премахнеш от нас. В името на Исуса Христа. Урабата се намери глади на Алелуя. Благослови ни, Господи Исусе. Ще видите славата на Бога. Ще видите славата на Бога. Бог ще помисли за всеки един от нас. Господ говорихи, че Той няма да подмине нито един тази вечер. И че всички наши нужди Господ ги знае. По името да ги знае. Господ вижда сълзите на човека. Сълзите ви знае. Сърцата ви знае. Алелуя. Нека да се отпусне в Неговите ръце сега. Предайте ръцете си. Дигнете ръцете си и погледа си към Него. Отвори сърцата си към Него. Господи, раздвижи ни. Раздвижи ни, Господи. Сега Господ ще слезе върху всеки един от вас. Затворете очите си и чакайте Неговото присъствие. Аз усещам Неговото присъствие сега. Алелуя. Сега ще усетите Неговата сила вътре в сърцата ви. Приемете Неговата сила. Алелуя. Алелуя. Приемаме Твоята сила. Действа сега. Халелуя. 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 Господ е сред нас. Халелуя. Усещам Неговата сила. Алелуя. Господ иде. Господи, аллилуйя.
Саба решен. Благодаря ти, Отче. Да бъде благословено името на Христос. Нека Бог да ни благослови. Ако някой има нещо по време на молитвата, когато се моли за нуждите, нека да бъде казано за Божията слава. Когато каза за нуждите, и така ми дойде този стих, а Бог е силен да продължи на вас всякакво благо. Така, защото като имате всякога и всичко това, което е достатъчно във всяко отношение, да изобилвате всяко добро дело. Амен. Понеже в Него е да за всичките Божи обещания, колкото и много да са. Затова и чрез Него амин за Божията слава. Амин. Началото на молитвата да почнем да се молиш, един златен кръст. От златния кръст потече кръв. И в основата на кръста един мъж беше превърнал кръста и се молиш. За безработните, разорана земя, голяма нива, разорана, покрай нивата жени с забратки купаят. Църквата трябва да работи. Амин. Църквата трябва да работи. Така, преди песента да започне да се изпълнява, виждаме една лодка в един водоем. И около водоема много буйна растителност. А по време на песента чух следните думи. Божественият елей ще падне върху вас. Амин. Това е. Ами? Шатри, какво? Шатри. Палатки. Палатки си видял. Когато се молим за тази душа, така, защото взех нейната, нали, нужда при сърце, от вратата на сам, т.е. виждаме една като звезда, една златна звезда и се насочи точно към надежда. Нали, надежда се казваш. И Господ каза така: искам от теб пълно покаяние и ще видиш славата ми. Айде, тази жена добре да кажа, че просто Христос се присягва от амвона и полага ръка. Амин. Амин. Знае, че Господ има грижа за теб и те обича. Бог да те благослови. Вие чували ли се за този минен договор? Имате ли го? Не. Вземете го. Интернет, имате ли интернет? Имаш палете да го напишеш. Имаш химикал. Нека да се... Пиши го, запиши го. Нека, ако някой иска да каже нещо друго, не, нека да се поздравим с въртопчайна църквата. Само да ви кажа, да ви съобща, не бързайте, в четвъртък сега ще има Господна вечеря. Странка, чули? Да. Ще има Господна вечеря в четвъртък. Брат Джани ми се обади и каза, нали, да подготвиме, нали, да не стане като миналия път, защото, нали, малко се позабавихме. Това, което искам да кажа. В петък не знам дали ще се съберем, но предполагам, нали, ако питате мене, добре да се съберем, защото ние се събираме петък. В петък растата петък не, и да се съберем, което искам да дойде. И в четвъртък ще го уточним. Айде в четвъртък ще го уточним, за петък какво ще, дали ще се съберем.